Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Съседа. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, счупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игри от OZON.BG и промокодът HEX за отстъпки в Desktop.BG. А сега, приятно гледане! Брат, някой да дойде с мен! Кой? Кой иска да дойде с мен? Аз дори не видях какво съм. Чакай, кой си ти тука? Турбалан. Коце, къде си ти? Коце, това ли си ти? За пардосък, търе. Абе, не бе! Брат! Добре, ти си, ела. Ела с мен. Аз ли си, това ти ли си, бе? Черното момиче. Така, Коце, с мен. Ай, градушто лаго, бе. Ти ли си черното момиче? Коце, с мен. Какви сте? Ела. На тука, Коце. А, не, чакай. Коце в стаята. Абе, ора. Коце, влез, бе. Какво? Аз е това съм аз, не е куцака. Това ти ли си ти? Чакай, бе, аз съм с някакъв друг. Аз съм аз. А, ето е. Кръч, карта. Добре. Елате. Зехил. Трябва да стоим заедно. Къде сте? А, няма да ти кажем къде сме. Много лагва тази игра. Чорт, лейка между другото поена някъде. Абе, кой ги включва тия супер сили? А, още една карта. Брат, това беше моята. Аз я изпуснах без дискам. Не ми кога стига. Добре, елара са монстъре. Тук е отворено. Свети, свети. Е, това не е отворено. Да, виж тука, няма нищо. Това трябва да се качим на втория етаж. Айде. Айде монстра да ви бучне ни картички. На тук, а то отворено. Не там! Ао бе, това съм аз бе. Той носи карта. Да, къде е да отварям? Елара съм. Насам хора. Не ми свети в очите. Кой свети тук? Тук има карта също. Двойка, двойка, моя е, моя е. Взех я. Окей. Насам? Няма. А, трябват ни доста ключове, така че... Нито един не сме открили до сега. А, сникър ще. Ето вече ме разпознавате. Стой! Аз си дадах един сникърс. Добре, отварям тази врата. Опаля. Насам. Пак двойка. Така, тук може да има. Намерих двойка. Тройка, намерих тройка, намерих тройка. Тройка, ей, тук има тройка, лада отключиш. Намерих двойка, намерих. Монстра, лада отключиш тройката. Браво. Давайте нагоре. Нагоре бързо. Давайте. Тук задължително ще има ключове. Чакай, да се връщам, ще взема малко материали за стреляне. Аз пак okay. А, ето. Аз отивам да взема ключа от кулата. Предполагам, там винаги трябва да има ключ, сега ще видим. Къде сте, къде сте? Аз качам върху кулата. А, видяхте. Кой е зад мен? А, не съм аз. Аз съм Чортлин. Аз. Добре, я да видим. Качвам се на кулата. Брат, как ще падна от тук? Брат, няма! Ги по-бързо. Няма ключ! Коце? Връщай се! Аз се качвам на другата кула. Чакай. Има друга кула? Е, тя е тука. Как така няма ключ? Кой знае. А, ей, тук има съндък. И в него няма нищо. О, и тук няма ключ. А, ключ! Е, тук е червен ключ. Браво, браво. Има ли някой едно? Има ли някой? Творих нещо. Аз. Къде си, Коце? Ела, ей, тук е на три да отворим. Топа не може трябва никакви. Ох, игра, моля. Червен ключ! Червен ключ намерих! Я да видим тук. Още един ключ, моля ти се. Изчакай, заедно ще слезем. Нека претърсим целият таван. Така, ето тук. Мога ли да чупа прозорец? Още един ключ! Аз имам два ключа. Още един, трети! Дай. Ето го, синя. Аре да Идвай. Може би сме готови. Това ще бъде най-бързото измъкване. Шортлик, нали знаеш откъде да слезем? Да. Това са. Ние няма да умрем. Ви имате ли ключове? А, не, с куцака сме долу. Добре, ние идваме. Аз ще отида да проверя в оня гараж. Чакай, не от тука! Добре, дърно. Ще умрем ли от тука? Мисля, че знам кой е съседа. А, чакай, аз намерих как да мина. Окей. Идваш ли? Хора, мисля, че видях кой е съседа. Добре, няма значение, ние май си измъкнахме. Стой. Така. Аха! Един червен ключ ни трябва! Някой има ли от вас? Имаш го! Отворено е! Отворено е! Бягайте! Човек, това беше най-бързото измъкване! А! Кой се седа? А, някакъв Владиска дъмът. Братичке, отвори се! Бягай, монстър, бягай! Бягам, избягах. Браво! Така... С кой ще ходи с мен? Ами, не аз, нали? Аз. Всички аз отивам в гаража направо. Някой се махна. Аз се махна. Аз съм с фанера.
А, добре, здрасти, аз съм. Аз излязах отстрани, отивам директно в гаража отстрани. Да... Добре, Коце, дай ни насам. Аз сам ли? Добре, няма никой при мен. Абе! Тук, а, чакай, чакай, Коце! Насам. Намерих карта. Едно. По принцип тук нали има врати. Знаеш ли как се отварят те? Не, намерих карта едно. А, чух нещо. Ключи пазарец. Къде отирахте бе хора? От това, шо? Аз съм тук. Къде отидохте бе? Се преобразява. Това няма нищо. Къде, къде сте, къде сте, къде се преобразява? Къде сте бе хора? Еми, стаята на съседа ме. Не, не, стаята, това е детската. Ох, човек, аз се загубих, в библиотеката съм. Към стълбите за втория път. Не, Васе, Васе, ще се бързо. Какво? Брат, къде си ти? Че, шортинг е на втория етаж. Васе, нямам ти доверие. Ама аз не виждам никой от вас, ти какво ми говори за доверие? Отваряй, отваряй тя, аз ще не отваря. О, не. О, не. Ние се качваме нагоре с ключ. Аз намерих ключ! И аз. Какъв е твоя? Чакай, от тук, от тук. От тук май за дъни на улица. Да. Трани две или три карта. Картата, карта. Оф. Аз взема лепило, защото ако се не бъде. Лепило. Добре, Коце. Лепило. Кой ходи тук до мене някъде? Не може да сме. Аз съм в гаража, между другото. Фак, тук са само двойки. Махни се. Не, да, ай си! Добре, бързо, бързо, спаси го! Не, не го оцелих. Не го оцелих. Васе, той е забой! А, тука! Уби го, бе! Не, не, ела, бе. Не, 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 не! Ела, бе! От самото начало си знае. Монстър, от самото начало си знаех и гледах да спи далеч от тебе, като чух библиотеката, директно избягах. Аз не бях там, аз през цялото време ви лъжих. Човек, видяхте и си викам, оле, това е сам, има, ушки ми има ключ. Викам си, о, не, не, молате, молате. Сам на сам коце, къде си? А, брат, пресъкна ми гърлото от смях. В смисъл, аз те видях и разбрах, че съм мъртъв. Аба, Свето, шибай го! Къде? Тука, помож! Давай, удри, удри! Удрите! Брат, ще го уби! Ари, отсъдете го, е! Това на коцака! Удри, удри! Кеми ме как се удрят взаимно! Не! Не! Куце, не само с прашката сега! Ах, гадове! Не си хаби цялата прашка! Ела, бе! Давай, гони, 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 гони! Умирам, умирам! Ела, бе! А, не! Фана ме! А, така, бе! Ей, сега ще ви унищожа, ей! Василий, изсъхни. Защо? За това, което правиш в мен. Момчета, мисля, че... Мисля, че тази игра няма да я биете, за жалост. Шуркен над тебе. Ето го, Васето, зад тебе! Зад тебе! А това, който... Вие нямате спора да го биете! Нямам с... какво да го ударя! А, между другото... Давай го. Давай, давай, давай! Изпуснах ключа, изпуснах ключа. Ах ти! Ах ти! Какво бе? Ах ти! Не, да го кажа ли? Не! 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 Коце, шортлинг, не се изгубвайте. Честно ви казвам, не дейте. Стойте винаги... Стойте винаги заедно. Сетих се, сетих се. Аре да отвори се. Той е тука. Ето го, ето го, ето! Той е кът мене! Пуши! Пуши! Давай, Коце, шибай, пори! И удари ми! Фана Коце! Помощ, Вартинг, помощ! Къде си? Помогни ми! Абе! Не, не! Не! О, хвана ме! Трябва да се махнете от... Ей, сега помеснях! Бягайте от страната! Шортлинг, убива го, убива го, бързо, бързо! Машината пречи! Йес! Йес! Къде си? Сладур! Да, е гати стола. Не, шортлинг честито, брат.
Шортлик! Ела тука, бе! Кюфте мръсно! О, не! Ууу, бе! През вратата! Момчета, момчета! Мачкай! Как не се усетихте, че Васил е съседа, сериозно? Аз съм съседа. Не, не съм, мазикам ти. Аз съм съседа. Чай сега, с кой да ходя? Аз съм, с мен ходи. Ей, имената са включени. Ще по двойки се разделяме, или? С мен ходи, Васка. Не, с монстра. Айде, айде да ходим четиримата най-добре, какво ще кажете, елате. Не съм с малко си ми подозрителен, ма се. На мен всички сте ми подозрителни. Аз предлагам да ходим четиримата, ти ми викаш, че съм подозрителен. Ти нормален ли си? Монстра избяга, монстра избяга, монстра избяга. Монстра бяга. Монстра избяга сам напреде. Чакайте, искате ли доказателство? Искате ли доказателство, че не съм съседа? Айде. А как ще го докажеш? Къде? Къде? Се назад, елате в главната стая. Его шортлинг, елате. Така, ей, са. Гледате ли сега, стой, елате тук. Да. Опа, лянка. То се натиска е по принцип, за да го отвориш. Не знам, надавайте. Така, пак ми е подозрителен. Пак хубави напредел само обаче. Да. Няма да къде изчезнал, е? Шортлинг, шо ли се обвиняваш? Тук е претърсено. Не си. Човек, къде сте? Чао. Аз намерих единичка. Къде си? Къде си? А, монстъра... Не бе, не го бий, бе, не го бий! Коце, не дей! Ходи след монстъра! Ударите ли ми, директно бягам от вас. Монстър, ела в библиотеката! Няма да вляза повече там. Човек! Да се трансформира. Къде? Значи не е някой от нас. Ох, ходете заедно, ходете заедно! Кой си ти? Доцето пак е... А, ето. Нагоре! Брат, има си имена. А, може да ли да отключите тази врата? Да, аз. Отключете, отключете. Добре, елате на втори етаж, бързо. А в туалетната ще проверя. Тука няма нищо. Няма нищо. Ами в гърда. Чух карта, чух карта! Чакай, лат! Карта при мен, карта при мен. Аз имам. А, при вас. Още една карта. Две карти имам. Аз взех картата, бе, уроди. Добре, елате, шорт. Нагоре, ела нагоре. Така, я да видим в хладилника какво има. Ключ, ето, ключ! Добре, един ключ имаме. Ние на 5 го включихме, нали? Да. Да. А имаш ли ключове за тия врати? Не. Добре, лана сам. Тук вече някой е бил. Аз бях там. О, не, видях го. Къде? Елана сам. Не го знам какъв е това. Куцака. Коц, тук претърсил ли си? Не, не, търся в момента. Мисля, че е той пич, дето се падна с нас. Добре бе, тук защо? Няма нищо, сериозно? Позех, бе. Качвам се, имам два втори левел ключа. О, супер, супер, монстъри ще ни помогнат, ела. Чай да видим за къде да отвориш. Аз имам една трети левел. А, трети, ела да отвориш третия, качваме се на покрива, бързо, бързо, оставете втория левел. Ей, тука, отваря тази. Качваме се на покрива. Така, айде. Тука задължително ще има ключове. А, ще се разпръстем или? Да. Добре, аз влизам на тавана, той си ми е любимото, това си ми е любимото място на мен. Ключ! Добре, аз вече имам два ключа. Как бе? Син ключ, син ключ. Аз имам също един син. Един син и един златен имам. Единия може да е излишен обаче. Еми, така е. Пак, бе брат, писа ми да падам тука. Къде отидохте, бе? Тука няма... Някой при мен на тавана? Няма никой, аз съм на тавана и шортлинка и четиримата сме на тавана. Не, говорят ти точно на тавана, не на покрива. Стойте, намерих място, където може би ще има ключ. Ох, тук май няма обаче. Не. Окей, този път няма за жалост. Колко ключ имате вие? Нула. Нямаме нито един ключ. Ааа, лошо. Аз имам един ключ. Елате, елате. Има един ключ. Добре, слизаме ли да ги отключваме? Да, да, слизаме. Добре, елате. Айде. Шортлинг рекорд. Аз нямам ключове, в мен направо отивам да отключвам другите. Някак се трансформира. Съседа са ти на помощ! Къде, къде? Казах ви да не бързате, бе! Добре, оцелих го с ключа. Бързо, бързо в средата! Ето ме. Удари го с карта. Бийте го, бийте го! Някой ме удари мене. Трябва да го убием. Кой ми взе ключа, бе? Кой ми взе ключа, бе? Нормални ли сте? Аз отворих, спасете ме. Помощ! Пропуснах! Брат, пропуска! Няма да играя, чао. Това се садна. Няма да играя. Хвана ме, хвана ме, оцелете го! Коце, коце! Не дей го целваш, не дей.
Добре, умря. Няма, чао, аз след. Монстър е... Не го оцелихме, какво да направим? Коце, къде е другия ключ? На 2 см стоят. Аз го сложих, сложих моя. Колко ключи? Ма 2 ни остават. Червени... Къде сте сега? При ключовете. Васе, на тавана, на тавана има ключ. На снимката гледам. На тавана? Да. Дай да скачаме, давай да скачаме, ла. Горна част. Нямаме карта обаче. Не, тук е заключено, нямаме карта. О, не. Бързо, оттам. Има, аз имах много карти. Аз имах карти много. В лобито трябва да има две втори левел карти. Няма, те изчезват като те убие. Ето карта, Коце, върни се, върни се, върни се. Ще... Ела, ела. Бързо, аз го чувам сега някъде. Браво, момчета, браво. Монстър е... Пропуснахме какво да направим тук. Аз имам да игра нещо интересно. Горкото дете. Коце насам. Дете. Си изсъхне. Гроба е изсъхне. Ох. Давай, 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 бързо. Отварям това. Качваме се на тавана. Добре, аз съм на... А, карката, гледай карката, гледай карката, бързо. Аз съм на вторите. Васе, майте, видях, чакай. Карката, да, тук на тавана. Какво се видяхте? Чакай. Всъщност това не е на тавана. Човек, това е под тавана. Трябва да стигна... Ви загубих. Чакай, върни се, върни се, коце, върни се. А, ето ви. Добре, идвай с нас. Ей, тук отдолу. Само че нямаме карта. Карта двойка, имаш ли шорт? Тройка всъщност. Не, аз нямам. О, не. Няма ли карта да го прескоча? Може да се пребива, ако... What? Добре, добре, ама нямаме карта па за двойка, нали? Съседа! Кой си ти, бе? Шорт ми. Мале! Не мога да те спася пред Как ми прецака тоя? Ама аз тайно си мислех, че е той, защото ние като смисъл срезахме да отключваме, той го нямаше никак нито говореше. Как изчака да ме изостави, мале! Искате ли също път верно да го пробваме това, да се оговориме, да не лъжиме и да си задаваме въпроси не директни, за да разберем дали някой е съседа. О, да, искате ли, това е яко. Ай. Първата игра стана перфектна, втората избих всички, третата за жалост. Убиха ме по много гаден начин. Надявам се обаче епизодът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сиете всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!